Прави като добре, че имаше някой си признаха. Темперираха млякото за маята. Имаше един-двама, които не бяха популярни личности, а майстори май. Да, така, имаше, да. Те майче само наблюдаваха процеса. И така, да видиме към едно друго място. Веднага ви завеждам на летище, самолети, хубави хора с странни обноски. Става въпрос за певицата Лили Алън, която съвсем скоро в своят подкаст качи една теза, с която аз съм крайно против и не мога да се съглася с нея. Какво имам предвид? Тя съвсем скоро говори в това, че ще пътува към Лондон, където ще празнува 40 годишният рожден ден на нейната половинка. Тя живее в Ню Йорк. И от Ню Йорк до Лондон. Тя си купила билет за първа класа. Нали, лукс, разкош. Лукса нас успокоява. Точно така. И не я успокоява, обаче прекалено много ще дойде спокойствието, защото пък е настанила децата си в икономична клас. И ще пътуват отделно. Ма много добре, Лориш. Не мисля, защо мислиш така? Това ли са? Колко са големи? Еми малки са, не са много големи. Смисъл, тя е с гледачка ги пуска, нали, тя ще пътува с тях. Но заявява, че така трябва. И сега, виж се, обърни внимание. Богаташи, казва тя, не глезете децата си. И казва така и се тръгва към, и отива към, първата класа. Това е нелепо според мен. Това е нелепо. А що всички не пътуват в икономична класа? Ами точно, защо и тя не пътува с децата си в икономична класа? Тя е да работи, най-вероятно снима много, изкарала си е парите и така нататък. Защо? Какво толкова, че тези деца ще пътуват в икономична класа? Тя си го прави за добрия пример. То в икономична класа няма тигри и лулове, че децата да ги изядат. За мен това също е един добър пример. Сега не казвам, че като порасне Боян, нали, София ще стане същото и с нас, но тя работила за тези пари. Според мен иска да им покаже, че животът, луксът в живота не е наготово. Ако си спомняте самия Гордън Рамзи, когато толкова много припадаме създателят на Хелс Кичън, той беше казал, че няма да остави наследство за децата си, което е много по-жестоко. Според мен е много по-прозична цялата работа с тази работа, с първата класа и това. Просто когато гледачката, която е с децата, е в икономична класа, децата надали ще разберат нещо, защото едно от основните предимства за деца, когато става, за хора, когато става въпрос, това е разстоянието. Че в бизнес клас и в първа клас, съответно, имаш много повече разстояние. Децата няма да се вълнуват от това, че имаш 5 вида ядене, което ще ти предлагат. Еди какво си шампанско и еди какви си. Аз обаче, сега да влязам в един спор. Само секунда да кажа. Аз абсолютно я подкрепям. Защото особено... Да. Особено за по-заможните и по-състоятелни хора. Ти просто не усещаш как детето ти потъва в лукс, как то започва да живее с мисълта, че всичко идва наготово, осигурено е най-малко от парите, които са спечелили родителите и по някакъв начин на това дете трябва да се внуши, че е нужно да има усърдие в живота. Ама това ли е начинът да му внушиш на детето, че има... Ами като нещо. Се возиш ти от първа класа, усърдието се... Тя е работила. Сега, чакайте малко сега. Възпитава се всеки ден, не точно в самолета. Айде, сега ще се юрнеме, да се качваме на самолети, ние ще се возим в задника, ще се го качи в първа класа, а там във втора. Всеки ден се възпитава и това също е от деня част от възпитанието. Не съм съгласен с това. Защото по този начин ти не даваш много приятен пример на едно дете, което няма как да се фане на работа, за да си купи и то първа класа. Но ще се развива. Ти не го оставаш в Ню Йорк, ти не го оставаш да ходи с кола да пътува хиляди дни, ти го качваш в самолет, да, мама е тук, защото работи непрекъснато, има нужда от почивка. А ти си тук, защото не можеш да работиш още. Не, защото вие сте деца, може да седнете тук зад мен, на другото място с гледачката. Аз съм не виждам въобще никаква драма в това, Дарко. И то е за всяко нещо. Няма децата, на които им позволяваш всеки ден. Аз следя и по себе си. Купиш си някаква хубава дреха или нещо, ма ти си я пазиш, ма ти внимаваш как едно слагаш си я. На дъщеря ти, на моята, на хиляди, които днес им купуваш, тя пада, къса и въобще не интересува. Тя знае, че утре ще им купиш, ще им купиш нова с играчките. Същото с самолета е същото. Както и в ресторанта. Не знае, че ще им купа нова, защото много пъти, като си е скъсала ръкличката, аз си казвам, сега ще я носиш скъсана. Защото си я скъсал и не си пазиш дрешката. Да, и да виж как я пази следващата. Дарко, ти просто си много щедър баща, смея да се причисли.
мисля към групата от Щедри бащи също и виждам също и в Боян. Сега наскоро изгледахме филмите за Хари Потър. Първото, което му хрумва като ги изгледа, кога ще ми купиш пръчката на Хари Потър, кога ще ми купиш метлата на Хари Потър. И му казвам, тати, аз имам възможност да ти ги купя, но не се ли интересуваш да прочетем книжката, по някакъв начин да потънеш в историята. Именно. Наистина се разглезва децата и трябва някакси да ги удреме през малките ръчички, но сега ще ви... И това го казва, ко водеш на събитие? Метафорично. Същност не ги бием. Това е дребно камъче, което по никакъв... Ама то дребни неща правят цялостното възпитание. Това е пейзаж, за който говориш, и ежедневното възпитание. Да. Ми добре, айде тогава да си делим децата. От нас... Няма да се грижим. О, Дарина, глупости. Не, вярно. Възпитанието чрез личен пример. Не смятам, че това е мястото, където трябва да се научи. Да гласуваме. Кой е за това детето да е в икономична класа? Не, вие па цъфнахте и вързахте. Аз съм окей, ама и аз да съм с него, за да давам личния пример. Браво! Как го даваш? Как го даваш? Ще ти трябва да покажеш, че ти си постигнала нещо. Става въпрос за какви деца става въпрос. Личният пример е, че дори да съм постигнала нещо, нямам проблем да пътам в икономична класа, за да съм с любимите си хора. Какво стимулираш? Добре, искам да минем на следващия гейт на терминал. Много се задържахме на този гейт, към следващия гейт, където чака баба ви Милдред Киршенбаум. Вижте какво сладко име. Милдред Киршенбаум. Това звучи като жена, която прави сладки. Штрудели, да. Штрудели. Та милата Милдред Киршенбаум направила штрудела. Милата навършила 100 години да е жива и здрава. Миналата година, август 2023 година. И тази година иска да пътува. И разбира се, влиза в сайта на самолетната компания да си купи билет. Знаете там какъв е алгоритъма. Дава ти две цифри за дата, две цифри за месец и две цифри за година. И тя, милата, пише 23 и вече самолетната компания обаче разпознава, че тя е родена през 2023 година и я смята като непридружено дете на една годинка. Отива баба ти Милдред, там я чака човек от летището, служител, който очаква да види някакво бебе. Докато се разберат с баба ти Милдред, какво всъщност се е случило. Той е длъжен, обаче по устав, по законите, по правилата на тази авиокомпания, да я придружи в самолета, да я настани, едва ли не да я даде адаптирано мляко, да я пусне арам, замзам, бейби шарк и така нататък. Но извън шегата, тази жена всеки път, когато пътува със самолет, губи по един час на гише, за да може да оправи този административен проблем и се оказва, че масово нито една авиокомпания не е измислила, че трябва на годината да се даде опция за всичките цифри и други баби, не само баби, идеалци се сблъскват с същата глупост. Значи, няма първа, няма втора клас. Тия авиокомпании категорично са жертва на ейджизъм. Те не допускат, те дискриминират хора, че има Сега. Сутрин ставам. Аз съм си скъсал задника да работя, за да си купа хубав луксозен автомобил. Да. И сега сутрин ставаме с Дария, тръгваме на училище. Той още е подпалил. Чакай, ще викна такси на Дария. Ти ще се возиш в мижевото такси, защото не си изработила за кола. Дарина, ти не можеш дори да спориш интелигентно. Седни тук и мълчи. Кой претендира да е интелигентен в това предаване? Аз не съм интелигентен човек. Как да спори? Не интелигентен човек ще спори интелигентен. Дарко, чакай да ти кажа нещо. Държиш се като политик в парламента. Може би аргументи. Имаме ли новина? Имаме ли новина? Най-вероятно. Може и премиер. Тъпи аргументи или липсващи такива. Седни си тук, обяви реклама. Това ти е най-лесно. Като не мога да спориш, викаш, ти си тъп. Аз не мога да... Обяви реклама, моля ти. Реклама! Реклама! Не си права. Ма как ще не съм права? Всички ти казват, че...